Можеш ли да превъзмогнеш твоето егоистично желание да служиш само на себе си, да угаждаш само на себе си или на твоята плът? И да отидеш с покорство и смирение да кажеш на някой, че Бог го обича и да споделиш за Исус Христос. Защо говоря така? Понеже покорството е по-смело и по-важно, отколкото, както казва пророка в Стария Завет, от приносите и тоест, непокорството е равно на видът на чародейството. Така че, тук-що ми се случи така, че просто вярвам, че Господ искаше да отида да му кажа на този човек. И аз отидах и блокирах пътя му. Отидах и блокирах пътя му. И точно в момента, в който го блокирах, отидах и говорих с него. И мъчно е, когато а, не си покорен, когато не искаш да отидеш и да споделиш на някой, когато Бог иска ти да бъдеш неговия инструмент в ръцете му, а ти откажеш да ходиш да правиш това, което Бог иска от тебе. Току-що имах една ситуация, в която една... Седя си пред... Пия си там, взех си една... Как... Мукачино ли беше, кой беше, не се сещам, ако... Взех си нещо за пиене и реших да се поразходя, да помисля и да такова ми си цъкам в телефона. И в този момент идва една жена, възрастна, съдя, съдя някаква си там каза, съдя изпълнителка и чакай, вика, сега се чувам обаче. Чакай, вика, сега да видя това момче какво прави там. Идва при мене, пък аз съм отвънка, на улицата, нали. И цъкам си нещо в телефона и по-точно нещо духовно трябва. Не духовно, ми нещо, което трябваше да разбера като информация. И тя вика, какво правиш тук? И аз викам, да, госпожо, кажете, какъв е проблемът? И тя вика, какво правиш тук? Какво правиш този телефон? Какво нещо записваш ли? Викам, госпожо, какво искате от мен, нали? Защо така се държите към хората, нали? Аз нищо лошо не правя, но вие сте пред имота. Тя живяла там и била част и почна и вика, сега ако искам, мога да извикам хора. И аз викам, госпожо, извикайте който искате и моля да ми кажете как се казвате. И уж живяла там, отиде до вратата и тръгна надолу. И се направи на интерес, на няколко пъти казах да ми каже как се казва поне. Но явно тя очакваше да бъда някакъв глупав човек. И този расизъм между българите и тази агресия, това, което правят хората, нали? Защо има това разделение?